благодаря за интереса към нашия доклад. България и българската икономика е на път да преодолее първата циклична криза в новата си история след възстановяването на пазарната икономика в България. На път това означава, че и през първото тримесечие ние считаме, че ще има спад в икономическия растеж, но значително по-малък от четвърто тримесечие на 2009 година. Както знаете, 2009 година българската икономика се сви с 5%, а през четвърто тримесечие регистрирахме най-големия тримесечен спад от 5,9%. Заедно с това, от началото на тази година се появиха сигнали, че българската икономика преодолява най-тежките моменти от кризата и търси възможности за излизане от кризата, евентуално за възстановяване на растежа. По наши прогнози, икономиката ще спадне с нови около 3% през първото тримесечие, доста по-малко от четвъртото тримесечие на 2009 година. Евентуално през второто тримесечие ще има около нулев растеж и вече през трето и четвърто тримесечие очакваме да се възстанови икономическия растеж в страната, макар и с много ниски темпове. Кое ни кара да правим тези изводи? На първо място забелязва се спад в забавяне на спада на промишленото производство през първото тримесечие, основно на базата на растеж на продукцията за износ, особено на добивната промишленост, която от октомври регистрира увеличаване на производството. Разбира се, най-вече на стойностна база, поради повишаване на цените, но това си е растеж, независимо, че главно в резултат на ценови фактори и подобряване състоянието на фирмите в този сектор. От февруари имаме и растеж на инвестиционните продукти в обработващата промишленост. Има противоречиво развитие на другата продукция, с растеж през януари и нов спад през февруари на енергийната продукция, продуктите за дълготрайно потребление, междинните продукти. Това ни кара да считаме, както изпоменах вече, че първото тримесечие също ще бъде в периода на кризисно развитие, т.е. отрицателен растеж, но значително по-малък. Дали ще бъде точно минус 3% е много сложно да се прогнозира. Ние, така да се каже, заложихме на една ориентировъчна цифра, но наистина е много трудно в момента да се каже точно колко. Но вероятно ще бъде малък отрицателен прираст, т.е. спад в икономиката и през първото тримесечие. През април вече бизнес климата дава добри показатели на възстановяващо се доверие в промишлеността, което допълнително ни показва, че именно второто тримесечие ще бъде разделното между спада и евентуално новият растеж. В строителството и услугите също очакваме през първото тримесечие да има спад, но по-нисък, отколкото през четвърто тримесечие на 2009 година. Като цяло, тази нова динамика в икономиката се дължи на нарастване на износа като основен генератор на излизането на кризата, естествено в резултат на подобрения климат в европейските страни, нашите основни партньори. Дефицита по търговското салдо ще бъде два пъти по-нисък от първо тримесечие на 2009 година.
когато е бил над 800 милиона, сега е около 400 милиона. Съответно, това ще се отрази на по-доброто състояние на текущата сметка, съответно по-малък дефицит в текущата сметка на страната. Нараства износа на инвестиционни стоки, което е в резултат на подобряване на бизнес климата в европейските страни. Особеното също е, че в условията на криза част от нашите фирми са се преориентирали към трети пазари извън Европейски съюз, което в данните се показва от нарастването на този износ с около 40% към трети страни. С очакваното нарастване на световната търговия с около 10% през тази година, което е изключително оптимистично така очакване, очевидно е, че положителният ефект върху български износ ще бъде още по-голям през следващите месеци. Безспорно, изключително притеснителен е факта с много ниското ниво на чуждестранните инвестиции в България. В началото на годината той е символичен. Ние считаме, че 2010 година наистина ще бъде с най-лоши резултати от гледна точка на притока на чуждестранни инвестиции, като така едно ехо от кризата в страната.